21 септември 2024 година. Плаваме в района на Равда. Днеска беше цял ден много зле времето. Имаше много големи вълни, доста неприятен вятър и малко поизчакахме да се укротят нещата и влезахме късния следобед. В момента ветреца е така слабичък, около 4 метра в секунда, северо-исток. Очакваме вълната да падне. Утре очакваме по-добро време. Някой иска ли да каже нещо? Липсваше ти? Защо къде има